Ajde, ti je mi pri... Muki! Djadu, ajde, Mukić. E, to je zatvoreno. Ajde, tata kao, ajde. Ajde, tata, Muki, ajde. Ajde s nas. Ajde, tata, Muki. Eto kao lunota. No, interesno, gledka stano. Muki! Mari, be, daj fikus, be. Ще я да фокусирам. Мъки. Муки! Няма как да не е прилапал на кокито яде. Кокитко. Е? Ай си. Как? Къде е Зиги? Малко май има повече глисти. Айде отиваме да видите дядо ти Румян. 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 Пясък. Пътното докараха камион за опесачаване вече. Па не мога правят пътя.